клещи и много пари. Може в миг и без тях да останеш. Може палач да ти станат дори. Няма щастие да притежаваш свръхмодерен нов апартамент. Вила букетна, сред злачна морава, бежов опел, уиски и кент. Няма щастие, имаш ли здраве, силна воля и творчески план. Няма щастие, нямаш ли здраве, силна воля и творчески план. Да след себе си знак да оставиш, че живял си без укор и срам. Няма щастие, ако си нямаш скъп човек, пред когото на ти да разкриеш и тайна голяма, и житейските ти и мечти. Да прикараш 3 часа човешки, без воличи, фалш и лъжи. Но човекът лънти за иманията и тежко, че животът му страшно тежи. Като един изключително скромен човек,